Ето радиоприемник Сакта, който е направен с една ластичка фабрично грамофона. Когато трябва да свири грамофона, се дърпа ластичката назад. Има бутон и тук даже има едно чопче, където се закача ластичката, за да може да държи рамото с натиснат бутон, за да може да спре. Ето в момента тръгва и върти. Когато се остави на стендбай в покой, се слага ластичката за тази желязната чопленка тук и тя държи. Просто държи самата вилка на рамото в положение, ето, за да... Иначе автостоп има, може да се включи и изключи автостопа. Страхотно шаси руско. Има си всякакви приспособления, четка за грамофонните плочи. От микрофибър направена или някакво калифе. Клипче, което е за адаптер за малки плочи. Иначе тук вътре си има предпазители в тази кутийка. Фабрично, като се отвори радиоприемника, вътре има предпазители. Сакта, ето радиола. Рижски радиозавод. Схема на лампите. 6x14 крайна лампа. 6N3 УКВ лампа. Подобие на ECC85. Има си входови изходи за изходен. Говорител за грамофон, за магнитофон. Антена, УКВ антена, земя. Ето как изглежда отзад, абсолютно. Голяма красота. Няма нищо пикнато. По него всичко си е фабрично, като съм го възстановявал, съм го направил фабрично. Ето ги пищалките отстрани, две пищалки за високи с филтриращ кондензатор направен. Изходният трансформатор, лампа око, която е сложена на една ламаринена щипка, която винаги може при удобство да се подмени. Ето го говорител огромен, елипсовиден, 8 или 10 инча, не мога да кажа елипсовиден. Иначе всичко вътре се е направено с страхотните кондензатори, които са военно производство. Аз съм проработил самото УКВ на новия стандарт, без да слагам никакви конвектори, само чрез руска схема на подмяна на неелектролитни кондензатори. И това е УКВ антената, която е направена в фабричния кабел. Ето е сактата. Можем да затворим грамофона. Принадлежаха на нова българска медийна група. Той въведе руските пропагандни клишета в българското медийно пространство. Стъклена е в много добро състояние. 2014, което са много важни години. 2013 година за първи път руските опорки бяха вкарани за омаскаряване на тогавашните протести. Няма етническа партия, има, може би и говорите за... Това се чудим ние и търсим различните стратегии в понеделник сутрин. Договора се получава от 88 и нещо до 100 и нещо мегахерца. Не може да се покрие пълно обхвата. Достатъчно да хване 4-5-6 станции. УКВ. Собствена милиция, може да кажем. Либераста и толераста и гендери. Това са директни
Настоящата изложба притежава цялостна концепция и носи въздействие, търсено чрез специфичен подбор на произведения. Работят се и къси вълни, и средни. Интересното при тези приемници, че когато са пръснат двете къси вълни, 1 и 2, тръгват къси вълни 3 разширяване на обхвата. В момента нямам сложена антена. За 50 годишната беше предишната изложба. Минаха 10 години. За тези 10 години част от творчеството, което съм направил през този период, го представям във Варна. Като във Варна, това ми е първата всъщност самостоятелна изложба. И какво очаквахте? Това е радиоапаратът Сахта. Да. Ами... Не съм чакал, просто така се стекох обстоятелствата, че имам възможност да реализирам изложба. Аз отделно съм много активен с кураторски проекти с моите студенти от академията.